И ще бъдат дразнеща! Запомни ми думите! Защо се казва запомни ми думите? Нали се има предвид да чуеш думите? Защо не се казва чуй ми думите? Двама на път, пак сме сами, освен пясъка пред нас, сме аз и ти. Ей, виж колко е голямо слънцето, като го гледаш през лупа. Ау, ау, ау! Не, наистина трябва да го видиш. Шега навред, дори пясъка ври, само слънце, слънце, чак да не кипи. То той кара такси, за Бога! Може да работи навсякъде, но очаква тя да си събере багажа и да отиде в Вегас. Не, наистина! Две изгубени номадски души, дали пък някой там отгоре здраво търпа уши. Аз не мисля така, просто адски тъпен ме това. Бях сигурен, че ръката ще порасне, но не стана. Виж, от чист титание. Това е факт. Просто адски тъпен да си без кола, вървиш пак и край няма това. Ти не общуваш, знаеш ли? Никога не споделяш. Не знам нищичко за личния ти живот. Много си затворен. Затворен, нали чу? Вървим без карта в ръка и без посока пред нас. Говорим празни думи, що за игра. Просто адски тъпен е това. Просто адски тъпен е това. Затова никога повече не докоснах игуана. Всъщност, това не е съвсем вярно. Имаше един път преди... Шега навред, дори пясъка ври, само слънце, чак да не кипи. Та той кара такси, за Бога. Може да работи навсякъде, но очаква тя да си събере багажа и да отиде в Вегас. Не, наистина. Две изгубени номадски души, дали пък някой там отгоре здраво търпа уши. Аз не мисля така, просто адски тъпен е това. Филмът е обработен в Доли Медиа Студио.